Здравей интернет, аз съм Стела, а това е Xiaomi S50 Roborock, който пристигна преди малко и аз побързах да го отворя, защото нямам търпение да го тествам. Пристигна в ето тази кутийка. Вътре има зарядната станцийка, поставка, която се слага отдолу. Да, така изглежда. В пакетчето още има тази кърпа за мокрото почистване. За да използвате мокрото почистване, трябва да се напълни контейнерчето с вода. И както минава и върху случай, така минава и просто забърсва с вода. Което също така в опаковката има резервен филтър и кабел за зарядната станцийка. Самото контейнерче за прах се намира ето тук, отгоре на роботчето. Има чечица, с която се почиства. Ето така. Съвсем лесно се изважда и се почиства контейнерчето. Отдолу има една чечица, с която обира праха в ъглите и от тук влиза в контейнерчето всичко, което има по пода. Отгоре тук се намира лазерът, нов за този модел, с който роботчето се ориентира в дома ви и прави карта на помещенията, която вие можете да се достъпите през телефона или таблет. Също така има опътване. Ще оставя в описанието линк към продавача, от който аз го закупих, тъй като те имат складове в Европа, в няколко страни, в Германия, в Полша и в Испания, което значи, че вече няма да дължите мито, ако го закупите от там. И време и дъжди. И ще тествам всъщност как работи. Монтираме. Да го монтираме сега. Аз ще го сложа тук в този ъгъл в нашия дом, защото в опътването е написано, че трябва да има поне половин метър разстояние между стената и зарядната станцийка. Тази подложечка, така, която трябва някак си да се постави ето тук, ето така, толкова е лесно. Ето го и кабелчето, което между другото е с европейски стандарт. Така. Ето тук се поставя. Би трябвало много добре да пасне. Ето тук някъде ще бъде разположено един липитен тарак. Хайде, Чали. Ето така. Тук ще е пуснато, за жалост. Кабелът не позволява да е достатъчно далеч. И ето така се поставя, мисля. И го включваме. Сега светна, трябва по-добре да се напъха зарядното.
За да го включим, трябва да натиснем и да задържим, докато не светне. В опътването също така е записано, че ако свети бяло, това значи, че имаме повече от 25%. Даже пее. Ами сега ще го свържа с телефонът ми и ще видя какво ще стане. И накрая да изтестваме всъщност как работи. Ето тук по земята съм нахвърлила частички от котешка тоалетна, което най-често има вкъщи. Освен космите, които така или иначе робочето почиства много добре, но за да се види как почиства и дребни частици. Ето това е приложението, с което се използва роботчето. Може да се чисти зона, като тук сами си избирате коя да е зоната. Може да се оголемява. Ето така, да се намаля, да се мести. Също така може да се пуска на таймер. Аз имам 2 въведени. Не знам какво се вижда. Да, един е от 10 часа през делничните дни и от 12 през уикенда. Това са автоматичните настройки. Иначе във всеки момент може да го пуснете и сега ще го пуснем тестово, за да видим дали ще изчисти. Но ще го пусна на зона, за да може да дойде и да изчисти само този участък. Тук даже ще така го стартираме. И това е робота, който тръгва. Мисля, е доста силен. Както се чу на видеото, ето това е резултата, но при всяка промяна в действието му той дава звуков сигнал, че започва, че приключва чистенето, когато има пауза, когато се резюмва и когато трябва да се прибира към станцията. И това резултата не е перфектен, но за всекидневно чистене е наистина супер и ние сме много доволни.